Здравейте, приятели! Аз съм Анджелина Мария и днес ще отваряме 6 пакетчета от на Kaufland пъзелите. Ето така изглеждат пъзелите. И ще ви покажем и играта. Ето това е играта. Така изглежда отпред, а така изглежда отзад. Приятели, ето изваждаме албума. Албума играта. Там това да не ми падне, защото сме на риба. Има много патици. Насам натам. И ето така изглежда играта. Те са 60 пъзела. Да. Ето така изглежда отпред. То все едно виждате, че е в папка и това е инструкцията. Ето така изглежда. Много яко е направена. Тук това е играта. Сега ще си помислите, че е прекалено малка. Ето, но не е така. Вау! Ето това са всички животни. Отзаде. Ето има слон, гущер, това не знам. В всяко пакетче има по две пъзелчета и един стикер. Ето сега ще ви покажа. Бяхте бялата мечка. Ето тя е номер 5. Имам вълкът. И това е орел. И тук има много животни. Да го изчупваме, че сме все пак на страна. Ето както ви показах рака. Да поклюна Кайра. Ето аз направо ще ви ги нареда. И това ми е повторка стикер. Значи разбрахме къде се лепят. Отлепяме. Приятели, тази игра изглежда много интересна и скоро ще гледаме на нея. Играеме. Сестра ми намери още един стикер. Ето го. Иска да го залепи. Ето и тя иска да лепи. Да, но това е хартийка. Мамо! Лепи, мамо, айде лепи. Браво. Така, приятели. Сега ще преберем играта. Ще отваряме 6 пликчета. Ето. Отваряме първата. Нов стикер. Сега да видим какви пъзълчи са ми се паднали. О, не са повторки! 35 и 58. Фламинго. 7. Фламинго. Видим какви пъзели са ми се паднали.
повторка и една неповторка. Това е 9, аз вече го имам. И 14. Така, първа повторка. Продължаваме с третото пакетче. И дано е ново стикерче. И ново, не е ново, пълна. Така, но поне пазлите не могат да не са ни повторка. И така. Не са ни повторка. 50 и 12. Ето ги. Та-дам! Да не опак, да не е нещо. Повторка. И стикерчето е... мисля, че не е повторка. Защото не съм го още видяла заради пъзлите. Добре, нека пъзлите. Повторка и... Да, тези двете са ми повторки. 58 и 6. Да видим стикерчето. Може да не е повторка. Това е морж. Така. Но е яко фламинго. Повторка. Аз вече имам 60, но пък нищо. Лисицата аз я нямам. Само да не е повторка, нищо да не е повторка. Не е повторка, повторка. Кога успя да ги запомниш? Кои имаш, кои не? Нямам повече. Приятели, ето толкова ни се сглобява пъзъл, но ни липсват още няколко части, защото тук трябва да сглобиме 7 и 6. А това е краят на пъзъла и ще продължим ето така. Ето сега, приятели, ще залепиме последните стикери. Стикери. Не си залепва така. Пак се вижда числото. Приятели, събрахме 23 пъзела. Играта е страхотна, много е яка. И ако ви харесало видеото, оставете по един лайк, отидете в Kaufland и си вземете същите пъзели. Чао! Оставете по един лайк. Чао, чао!